Аз, значи трябва да ми вярваш. Му е отлежала, бабиля златна. Чакай. А мезе? Те го и мезето, бе. Овчо, кисело млеко от нашия край. Най-хубавото кисело млеко от нашия край. Това е, бе? Я? Как ще е най-хубавото кисело мляко, бе? Глупости. Най-хубавото кисело мляко е от нашия край. Биволско кисело мляко от Ямболско. Гледай се. Оп! А? Какво ще кажеш? Кажи нещо, бе. Не, приятели. Най-хубавото кисело мляко е от моя край. Слонско. Айде си пиде, какво чакаш? Чакате ли го много да втасва или? Какво те интересува?